Моите гости, Пейо Майорски, председател на Асоциацията за защита на потребителите и председателя на Българската асоциация на заведенията, Ричард Алибегов. Здравейте, здравейте. И на вас. Здравейте. Добре сте ни дошли. Имаме едни данни тук, господа, по отношение на цените в София и в Европа. Те са на колегите от Телеграф, упоменавам го това нещо и сме ги подготвили графично и ви предлагам първо да минем през графиките, за да покажем какви са разликите и вече подозирам, че господин Алибегов ще има нещо срещу което да опонира. Моля ви обаче, колеги, на пълен екран, за да се вижда, защото са толкова много буквите отново, че на мен лично ми е трудно да ги прочета. Бирата у нас минава по цена 11 държави. По-евтино ще я сервират в Словения, Гърция, Румъния, Хърватия, Франция, Чехия, Нидерландия, Германия, Унгария, както и в Кипър и Сърбия. Доста са, между другото, господин Алибегов, в тези държави. Кафето на Витушка изпреварва 5 страни от Европейския съюз. Цената му е по-ниска в Унгария, Португалия, Полша, Германия, Гърция, Турция и Сърбия. Давайте следващата графика, колеги, бързичко минаваме по тях и влизаме в разговор. Цените на кафето на булевард Витуша 6,30. Това ще ми кажете дали е така. В центъра на Атина 2 евро и 10 цента. Люксембург между 2 и 4 евро. Имаме ли още графики? Бирата, нека да погледнем и към нея. София 2 лева 83 стотинки до 4,50. В Уелс 2,83 до 4,50 паунда. 4 паунда и половина. Люксембург между 3 и 5 евро. И сега, господин Алибегов, кажете ни, защо още така? Има бургер, 16. Бургера е важен, да, прави са колегите. 16-20 лева в България, Люксембург 17-20 евро, Уелс 7,58-75 паунда. Голяма пица. Добре, хайде. И Витушка, пицата до 30 лева. Люксембург 16-17 евро. Къде са тези цени? Да. На Витушка? Да. Не са ли? Не са. Значи тук колегите от Телеграф, нали, трябва да правят разлика, че лева и евро не е най-съща стойност. Като ви имаме 20 лева и 20 евро, това не е едно и също. Така да е, може върнем и към паунда, 20 паунда също не е като 20 лева. Така. Никой не го оспорва. Така, сега тези изследвания винаги са много тенденциозни, за съжаление, защото колегите, които ги правят, взимат едно заведение, аз даже сега знам за кое заведение става дума, разбира се, няма да го кажа. Там, истина ли са тези цени за това заведение? За кафето специално е тази цена. Така е. Да. Значи колегите не се измислят. Това ми е важно да кажем. Ама не можеш да кажеш на булевард Витуша, защото когато излезеш по телевизията и казваш на булевард Витуша, ние много обичаме така да си плюеме родния туризъм. В Слънчев бряг е много скъпо. Най-скъпо е в Слънчев бряг. Велинград е най-скъпо, по-лесно ми отида в Дубай. Нали? И тук взимаме единични цени, както в това заведение. Това казвате не във всички заведения. На булевард Витуша има цени от 2 лева за кафе до 6 лева за кафе. Това е много важно да се знае. Както има бургер за 10 лева на Витушка, така има бургер сигурно за 30 лева на Витушка. Аз извинявам, искам от потребителска гледна точка да взема малко думата. И всъщност, ако се върнем... Аз така ли, че ще ви я дам? Не се чувствайте засегнат? Да, аз не се чувствам засегнат, но искам да кажа, че така или иначе от самото... Ако разгледаме ценовия диапазон от преди COVID и след COVID... Така. Наистина има един ръст от порядъка на около 20-25%, може би и повече в някакви определени заведения, цените на продуктите и на всичките продукти. Мотивирано ли е това повишаване на цените за вас, господин Майорски? Чисто потребителски от една страна би могло да бъде мотивирано спрямо бизнеса, нали, за тях е мотивирано. Тоест, от страна на бизнеса. От страна на бизнеса е мотивирано, от страна на потребителят не е чак толкова мотивирано, гледна точка на това, че нас доходите не са изскочили чак толкова много, че да мога да покрием тези разлики и дисбаланси. Другото, което е ние в последно време, особено сега, не виждаме нито увеличаване на цените на газа, нито не виждаме увеличаване, или поне драстично увеличаване цените на петрола, които са основни суровини, нито на ток. И не знаем на какво основание тези цени в заведенията, и не само в заведенията като цяло, говоря, продължават да растат. Всичко това нещо се плаща от потребителя, не се плаща от бизнеса, не се плаща от данъци, от нищо друго. Това се плаща от нас. Ние изпадаме в една така невъзможност и неспособност да ходим по тези заведения. Макар че доста хора ходят, нали? Това няма да го спомня. Тук нека господин Алибегов да каже просто какви са мотивите тези цени да растат толкова бързо, като изключим инфлацията, защото ние прескочихме момента, в който инфлацията растеше. Тя вече се успокоява в фаза на успокояване. Да, в фаза на успокояване сме, имаме около 3%. То е ясно, че те просто намаляват темпа, по който ще растат цените на всичките основни продукти, които се използват в заведенията, за да могат да се сформират ястията и всичко останало. Добре, господин Алибегов. Сега първо да кажа, че цените отдавна не растат.
те пораснаха и стоят. Сколко? 25-30% правилно ли е числото? Нямаме 30%, за съжаление, това 30% би било нещо много хубаво. 15% най-много някъде и до 20%, но трябва да кажем от какво се формира тази цена. Когато скочиха цените на петрола и на всичко, скочиха и продуктите, които се доставят към заведенията. След като цените, както казвам, вие паднаха или се задържаха, търговците на едро, които доставят към заведенията, не свалиха цените по този повод. И когато те не свалят цените, ние няма как също да свалим крайната цена, защото ние цената се формира от това, от доставката, от разходите, които имаш в търговски обект, защото си представете, когато стана проблема с тока и газа, ако ние бяхме дигнали толкова цените, колкото ни се ускъпи, то нямаше да има кой да ходи в заведенията. Значи, да, ние поехме този буфер. И другото, което е, държавата тогава ви подпомогна да не пропускаме. Държавата подпомогна, да, от 200 лева нагоре за тока, говорим. Да, много разговори сме имали с вас. От 200 лева нагоре. 2019 беше 83 лева за мегават. Значи, те три пъти по-скъпо и оттам нагоре го пое държавата. Сега, защото винаги така излиза, че държавата помогна. Да, не, ама то стана три пъти по-скъпа цената, която трябваше да платим. И оттам нагоре, пое държавата. Да. Еми, при три пъти по-скъпо нищо не ми помага държавата. А ако го нямаше и това? Ако нямаше и това, нямаше да има бизнес. Значи пак все ама е помогнал. Ама не може да го кажем, че помага, когато три пъти ти скача разхода. Да, държавата помогна разхода да не скочи 6 пъти. Айде така да кажем. Да, абсолютно. Благодаря. Коректно. Да, имало е някаква помощ от държавата и другата помощ, която беше особено в COVID-кризата към ресторантьорите и хотелиерския бизнес, свалиха ставката на ДДС-то, нали, която беше някаква мярка пак. Свалиха ставката на ДДС-то. Свалиха ставката и тя се задържа до ден днешен на нея. Разбира се, че ще се задържи и напред, защото в Европа ставката за хотелиерство и ресторантьорство от 2008 година е на половин от нормалната ставка, колкото е в държавата. Няма нищо общо с COVID. А защото, казвам, свалиха ставката по време на COVID. COVID беше общо 2.5 години, мисля, че целият период, от който една година и един месец, заведенията въобще не работиха. Така че тук дали ставката е 9-0 или 50%, абсолютно. Сега вие тогава казахте, че това е всъщност причината да не се повишават цените и да ги задържите, намалената ставка. Да, имаше такова нещо. Сега, тогава беше една ситуация. След това дойде проблема с газа, след това дойде проблема с ток. Ние сме идвали тук в студиото, показал съм и сметки за ток, да, на моя търговски обект, който не се е разширил, нищо не му се е случило, от 12 000 на 27 000. И оттам нагоре го поема държавата. Имаше проблем. Така, връщам се обаче в наши дни отново, така, към днешна дата. За това казвам, има търговски обекти, които имат такива цени, но не може да кажем, че цялата улица има такива цени. Цената се определя от големината на търговски обект, от разходите, които има самия търговски обект, от персонала, който има търговски обект, от суровината, която получава и, разбира се, накрая от това, което той е сметнал, че трябва да има като печалба. И всеки тук може да направи собствена сметка и хората пък сами могат да изберат. Те се избират къде дали искат да пият за 6 лева кафе или за 2 лева кафе. Има и нещо друго, господин Майорски. Цените са обявени абсолютно на всяка. Две неща искам да обсъдим с вас конкретно от думите на господин Алибегов. Първото е, че звучи логично, между другото. Доставчиците им не са свалили цените. Между другото, чували сме много пъти, че инфлация, като има, цените се вдигат, трудно се свалят после на бързо. Не съм виждал да се свалят цените, да, обратно. Те се задържат в нивата, в които стигат. Това звучи логично. Обаче, питам се аз, ако имаме някъде такава разлика в цените, наш личен избор ли е да решим в кое заведение да седнем или държавата по някакъв начин, въпреки че някой ще скочи, ще каже, това е свободен пазар, конкуренция и така нататък, но въпреки всичко, дали има някакъв вариант това нещо да се регулира, ама да не звучи грубо. Абсолютно никакъв начин няма вариант да се регулира звучи от държавата. Звучи нелогично, но все пак. Няма вариант да се регулира от държавата, ако искаме да имаме свободен пазар. Предлаганите услуги, т.е. услугите, които се предлагат, има и потребление за тях. Ако се предлагат едни услуги и няма потребление, те няма да се предлагат. Това е съвсем точно просто. Нали? Така че, разбира се, че е наш избор да изберем в кое заведение ще седнем и ще изпием въпросното кафе или ще си поръчаме въпросната бира. Тук искам да кажа, че сравненията, които са направени, нали, в паунди и в левове, все пак трябва да се има предвид каква е покупателната способност на крайния потребител в Англия и в Люксембург и да се има каква е покупателната способност на нас. И какъв е извода? Дайте сега това сравнение да го споделим на нашите зрители. Извода е, че при такова едно сравнение и разлика в покупателната способност.
Ами разликата в предокупателната способност е толкова голяма, че ние не може да си позволим. Ако един средностатистически англичанин може да отиде 5 пъти да изпие 10 бири в едно заведение, един българин не може да го направи това нещо. Затова трябва да подбира заведенията и затова всъщност трябва да намали обема на потребление, за да може да преживява до края на месеца си. Това е основното. И да избира правилните заведения, които може да си ги позволи. Защото ние сме били свидетели миналата година. Имаше едно такова интервю за пържола, за не знам колко пари беше от морето. Това се стана толкова голям хит в социалните мрежи. Тук не мога да постоянно сме в двобой с бизнеса, защото такива заведения трябва да има. Ако искаме да предлагаме една качествена услуга, трябва да има и такива заведения. Ние сме свидетели в чужбина какво се случва. Примерно в Турция има услуги и ресторанти, които може да изхарчат и 2-3 хиляди евро за едно ястие. В България няма такова нещо, защото нямаме такива потребители, очевидно. Така че най-важното за потребителя като цяло и съвет от мен е преди да седнат, няма нищо срамно, разгледайте менюто. Абсолютно. На което и да е заведение, на което и да е хотел, прочетете, ако на вас ви устройва това нещо, седнете там и яще. Ако не ви устройва, просто сменете заведението и отидете на друго място. И още нещо много важно, което искам да кажа, и то е насочено към ресторантьорския бизнес. Просто когато е описано в даденото меню, че се използва някакъв вид месо, нека да бъде то. Защото това е качеството, което ние искаме да платим и и заплащаме за него. Абсолютно. Факт е, че има черни овци. На един път сме коментирали с господин Либегов, че има и такива, които не предлагат това, което са описали в менюто, а пък ние като крайен потребител пак плащаме тази цена, защото ние сме го платили това, което го изконсумираме. Господин Либегов, финалните ви думи са с една молба, с другото, за прогноза от ваша страна като представител на ресторантьорския бизнес. До края на годината очаква ли се повишаване на цените, дори с малко, просто да прогнозирате число? Ние нямаме никакво основание на този етап да повишаваме цените, ако ситуацията в страната е спокойна. Ние коментирахме отвънка, преди да влезем, че ситуацията е толкова динамична и с войната, и с всичко, което се случва около нас, че ние реално въобще не знаем какво ще случи. Тоест, говорите за външните предпоставки. Абсолютно външните. Сега чуваме газа ще скочи с 9%. За 9% 8%. Газ 8%, никой няма да дига нищо, сигурен съм, нито в другите индустрии. Но не знаем утре ден какво ще се случи, ще има ли конфликта, ще се разраства ли около нас. Ако няма външни предпоставки. Ако няма външни предпоставки, ние нямаме сметка да дигаме цените. Защото, както и вие казахте, покупателната способност у нас не е висока. Да. За съжаление, спрямо 2019 са нараснали 2,5 пъти заплатите в нашия сектор. Нали? Което бяха ниски тогава, сега нараснаха. Това също се отразява. Но ние на този етап нямаме сметка да вдигаме цените и няма смисъл. Ние не го правим това за цел изкарване на повече пари. В повечето случаи от COVID сам, това са такива вдигане на цените, са превантивни мерки с цел оцеляване. И само последно да кажа, всички тези страни, които бяха изброени, Германия, Словакия, Англия и така нататък, те като дойдат на Витушка, не могат да повярват колко по-евтина е бирата тук. Значи те са очаровани от цените, защото една бира в Англия 5-6 паунда, а тук е 3 лева. Паунда... Ама има други страни, където нашата бира е по-скъпа. Не ги знам кой сте дойде. Аз не съм бил никъде в чужбина, където е било по-евтино. Проблема, че тук не са казали какви бири сравняват. Абсолютно също така. И марката на бирата. Следващия път ще ви поканим отново. Марката на кафето, марката на бирата, марката на алкохола. Колеги от Телеграф, още по-детайлно да направят изследването, за да нямате съмнение в числата, които ви показваме. Благодаря ви още веднъж. Хубави почивни дни. Уважаеми зрители, сега се прехвърляме към новините. 10:04, водещите теми следват сега.